Ковач. На първо място Йоана Николаева Чар ДПС. На второ място Стефани Кирякова Чар Ковач. На трето място Галатея Гелова Тракия Елит. На четвърто място Цветелина Зетова Лески Илиана. На пето място Алена Кобачева Лески Илиана. На шесто място Натали Маринова Академик. На седмо място Анна Шивачева Лески Витоша. И на осмо място Дамяна Белова Левски. Награждава госпожа Нина Алексиева, член на Републиканската съдийска колегия.